Здравейте! Поста! Постата, знаеш какво става сега? Това нещо ми се закача. Ще си поста един дъв теб, ще се побим. Чай, че ми са скъса една тамартиница. Само не падаш и тя бабака. Така. Я само да се крепа тебе. Само направо ме един удар. Фейл! Още един удар! Това не беше фейл. Айде, пуска музиката! 3! Опа! 3! 2! 1! Го не си играте това с гиричка. Видяхте скрипа по стена. Сега ще мога да трябва го чисто видео. После малко че го щупа с бой. Ема и после не си го засуи. Еба много. Влизай вътре ме педала. Чао ти навсякъде, дева моя майка. Он сте ли виждали тук? Ге. Дева майка ти дева. Ге. Ту-ту-ту. Все. Там бяха флашки. Какво се сетиш? Ето какво стана.
Представете какво става, когато си играете в Генчко вас. Кога сте недъгъв, много недъгъв, стената ви ще стане е такава. И е такава. Ето толкова гладка. Някои от вашите джунджури стават е такива. Сега си ми го сложим. Теба, майко му да е. Камо съм толкова недъгъв, бе? Ера сева. Газе сева. Аха, чао, чао. Готом падна. Не, ще ти сам гумата! Папа, нищо не прилича да ме лайк. Това всичко беше вътре. Тако, бутут, това още даскал, това един приятел го подари това от стола. Това е флашка. Ами това е за кодове за Skyrim. Вече им трябва. Съм го един голям пълен идиот. Ако ви кажа, че съм умен и дигри. Повярвайте ми, много умен съм, това също е в това. Така.